Дай още малко, брат. Стана много яко. Ке паса! Брат! Я че, ми тракам, два би също се хвърля. Смъжках ме нам. Много ясно. Те са мъже, човек. Давай. Влизай в страшната дупка. Ай, за кем паш на минутка. А, давай. Бе, това е мега яко, бе. Мамка, много е тясно, бе. Опа! Вече ще е ностри, ще беше чек. Бе, аз като имаш напреш някакъв такива. Ще имаш къщ? Може би. Де си качва? Блин, ти не е ги гроза, бе? Трън. Ако ми падне чеквата в къща, ще сме е пак. А? Еде. Да е задно. Ец? Държиш ли е това? Е, баскетболиста! Не, не, не! Я, я хвърли бутилката. Напред нещо!